Хора, знаете, че там бях в Италия и оттам си купих ето тези макарони и днес ще ги опитаме. Има всякакви вкусове. Лилави, зелени, оранжеви, жълти, бели и сега ще ги пробваме и ще ги оценим. Знаете, трябва да затоплим вода. Така. 5 минутки и слагаме макароните. Една тенджерка. Добавяме малко сол и слагаме вече готовата вода. Отваряме макароните. Водата ще ни изкипи на 100 градуса и сега ще почакам още малко. Хора, де факто много ме кефат, защото вижте колко са цветни и шарени. И аз нали там си ги купих, защото това е държавата на пастите, макароните и пиците, разбира се. Чакам водата да завари. А вие, докато ме чакате водата да се свари, отивайте да гледате новото ми видео, ако не сте го гледали. Или видеята от Италия. Слагаме макароните, изсипахме ги, след чакаме. Вече макароните са прецедени, сега ги слагам в една чиника и почвам да ям. Ето хора, вече са в чиниката и отивам да ги ям. Ако на вас ви харесва поредицата как готвя, напишете отдолу в коментарите, кое да бъде следващото нещо, което да сготвим.